Кметът на курортното градче Санто Мобоно ди Терме Пауло Долчи пристигна в Велико Търново този петък по покана на политическа партия Българска демократична общност. Италианският политик откри кампанията на общността. Пауло Долчи е една от младите надежди във Форца Италия, победил през 2011 година с над 56% кмета от Лега Норд, който има зад гърба си няколко мандата. Преди разгромяващия триумф Долчи води групата на опозицията в Санто Мобоно ди Терме. За сътрудничеството между италианския град и старата столица в студиото са самият Пауло Долчи и кандидатът за общински съветник от листата на Българската демократична общност, архитект Николай Георгиев. Добро утро! Добро утро! Господин Долчи, разкажете ни за вас и за град Санто Мобоно ди Терме, на който сте кмет, и приличат ли си двата града, по какво си приличат? Signor Dolci, ci racconti per favore di lei e della città di Santo Mobono, di quale lei è il sindaco, e se si assomigliano con Veliko Tърново? Allora, sostanzialmente noi siamo un piccolo villaggio, però molto vicino a Bergamo, e quindi Bergamo è esattamente una copia, seppur con delle differenze, di Veliko Tърново. Ние сме една доста малка община, която е обаче много близко до град Бергамо, и самият град Бергамо е много си прилича с Велико Търново. Дойдохте в България, за да подкрепите Българската демократична общност. Защо точно тази формация? Lei è venuto in Bulgaria per dare il suo supporto alla comunità democratica bulgara. Perché proprio a questo partito? Perché noi come Forza Italia stiamo portando avanti un progetto europeo di rapporto con le comunità sparse in tutta Europa. Защото ние като Форца Италия работим върху един проект за сътрудничество между общините, т.е. на ниво общини за цяла Европа, и това е наш приоритет. Quindi cerchiamo tutte le realtà che sono simili per valori, per scelte morali, per scelte sulla dignità della persona, cerchiamo realtà che possono somigliare a quelle italiane di Forza Italia. И в този смисъл ние търсиме общности, които са много близки до нас като ценностно съдържание, като морално-етични норми, като начин на политическо поведение, и търсиме варианти да работиме съвместно с тях. Какво ви направи впечатление в предизборната програма на Българската демократична общност, и ако имате някакви съвети към тях, какви са? Cosa le ha fatto impressione nella programma della comunità democratica bulgara e quali saranno i suoi consigli per la politica futura? Allora, sicuramente l'aspetto legato al piano regolatore, la ricerca di un approccio di controllo rispetto a uno sviluppo incontrollato del territorio. Това, което ни направи впечатление, е идеята за създаването на общ устройствен план на града, който да предотврати безразводното застрояване, което е проблем в общини на съвременните градове. Accanto a questo gli aspetti legati al turismo e le infrastrutture, che sembrano molto innovativi per la realtà bulgara attuale. И освен това, разбира се, въпросите, които са свързани в програмата с туризма, както и с инфраструктурата, които на мен ми се струват иновативни за българските реалности. Архитект Георгиев, вече 2 дни обменяте експертни мнения с господин Долчи. Какво е вашето мнение? Какво може да вземете като полезен опит? Значи, оказа се, контактите, които наистина имахме с господин Долчи през това време, оказа се, че гледаме в една и съща посока. Общо взето и мислиме по един и същ начин за решаване на проблемите, което е съвсем в реда на нещата. Нали, някои неща може да се получим от опита на Италия в за опазването на културно-историческото наследство. Предполагам, че и те също могат да се получат от някои добри неща от нас. Така че това ме направи впечатление, че гледаме в една и съща посока и мислим по еднакъв начин.
Господин Долчев, ще продължат ли вашите контакти след изборите с българската демократична общност? Signor Dolci, se i suoi rapporti e i rapporti di Forza Italia si continueranno anche dopo le elezioni. Sì, l'obiettivo è proprio questo, l'obiettivo è di creare un'Europa fatta di comunità di comuni, quindi sicuramente sì. Със сигурност, да. Нашата цел е да разширим влиянието на една Европа, създадена от общности от регионални центрове, която да бъде полезна в тази посока. Архитект Георгиев, част от програмата на Българската демократична общност е развиването на Велико Търново като туристическа дестинация. Кои са основните моменти, които предвиждате? Значи ние наблягаме в нашата програма на планирането на този град, защото едно удачно планиране би ограничило хаоса, би спряло хаоса в застрояването и презастрояването на града. Смятаме, че актуализиране и изготвяне на нов общ устройствен план на град Велико Търново е от първостепенно значение, защото общия устройствен план, по който се развива град Велико Търново, е проектиран 87-88 година. Един план има така перспектива на развитие 15-20 години. Те години отдавна са минали. От какво страда Велико Търново? Велико Търново страда от просто такъв ни е релефа и е нужно изготвяне на нов транспортно-комуникационен план, който да бъде съобразен с релефа на град Велико Търново. Вие сами виждате, че много затруднено е движението в нашия град. И на всяка цена трябва по най-бързия начин да се подготви, да се проектира нова транспортно-комуникационна схема на града, която би разтоварила определени улици. Въз основа на това проучване на тая нова транспортно-комуникационна схема биха се проектирали нови светофарни уредби, нови комуникационни възли, кръгови движения и така нататък, които биха облегчили много движението на град Велико Търново. Относно старата част, виждате, че старата част е в така окаяно състояние. Трябва всячески да се помага на хората, живеещи в старата част, за да могат да поддържат в добро състояние своите сгради. Естествено, това е много трудно, защото на този етап, защото се оказва, че общината е с вързани ръце. Тя почти нищо не може да направи за опазване на сградите в старата част. Защото има едно несъгласуване между Закона за териториално и селищно устройство, Закона за културно-историческото наследство и редица проблеми се създават точно от това нещо. Ние сме лично моето мнение като проектант, който постоянно се сблъсква с проблеми в старата част, това е, че всеки един, дори и дребен проект, ние трябва да го съгласуваме с София, което забавя много процеса на съгласуване и изпълнение на проекта. Искаме и ще се борим същевременно, да се върне старата структура на съгласуване на проектите, които касаят старата част. Т.е. създаване на група от местни архитекти, които имат естествено тая квалификация, които да се занимават с съгласуването на проекти, които са в старата част. Смятаме, че това нещо би ускорило процеса, защото в момента нещата така или иначе много се бавят, половин година дори и повече в Националния институт за паметници на култура. А кои са най-тежките битки, които води един кмет, господин Долчи? Кои са предизвикателствата, пред които е изправена местната власт? Signor Dolci, quali sono le sue più pesanti battaglie
che ha fatto? Quali sono le imprese davanti al potere politico locale? Noi crediamo fermamente che l'efficienza della pubblica amministrazione sia fondamentale. Ние вярваме, че ефективността на местната власт е фундаментална по принцип. Quindi per noi è davvero importante migliorare la qualità del servizio pubblico attraverso efficientamento dei servizi e efficienza della macchina amministrativa. В този смисъл вярваме и работиме в посока за подобряване работата на администрацията и на нейната ефективност за всяко едно решение или действие, което тя предприема. Quindi noi stiamo per esempio lavorando sui dipendenti affinché lavorino meglio e in minor tempo. В тази посока нашата битка е да накараме нашите служители на общината да работят максимално бързо и максимално качествено. Какви са възможностите, които предоставят пред местната власт инфраструктурата и сградите? Въпросът ми е към двамата. Qual è la possibilità davanti cioè non davanti, qual è la possibilità che riguarda la infrastruttura e i palazzi esistenti Какви инвестиции? Per quanto riguarda gli investimenti? L'importanza di essere efficienti è strettamente legata alla capacità di attrarre investimenti, quindi attraverso un piano regolatore innovativo, pensato con un po' di innovazione, è possibile pensare anche ad investimenti importanti sull'edilizia, che è la parte più importante dell'attività comunale. Работата посредством един регулационен план на града, който може да оформи и да създаде предпоставките за едно развитие на града в посока до толкова регулирано, че да може да създава тези транспортно-комуникационни връзки, които са необходими, е фундаментално за привличането на инвестиции в този град. И това за нас е основна битка. Serve essere efficienti perché attrarre investimenti vuol dire essere credibili e validamente importanti per gli investitori. Да бъдем ефективни означава да можем да намираме решения, които да привличат инвеститорите и да им предлагаме възможности за тяхната дейност. Noi siamo riusciti da questo punto di vista a lavorare sulle terme del nostro comune attraverso un progetto di partnership pubblico-privato. Специално в моята община ние работим по един проект за партнершип между публично-частно партньорство, що се касае до минералните извори, които имаме в град Терми. E questo è un modello che anche qui in Bulgaria può essere applicato attraverso delle scelte importanti nel Consiglio Comunale. И според мен това може да бъде едно добро решение и за българските градове, и специално за Велико Търново, като начин за работа и намиране на създаване на условия инвеститорите да бъдат, т.е. да имат интерес към инвестиции в града ви. Архитект Георгиев, вашето мнение по въпроса какво е? Значи с приемането през 2013 година на общия устройствен план на община Велико Търново се предвидиха територии за разрастване на всички населени места на територията на общината. За Велико Търново се предвижда разрастване на западната промишлена зона. Предвижда се разрастване и в южна част с нови жилищни терени. Ето, това са териториите, които трябва да се разработят с този нов общ устройствен план на град Велико Търново, да се обслужат подходящо комуникационно, транспортно, пешеходно и да се рекламират на бъдещите инвеститори. Говорим за създаване на нов бизнес парк. Ето е територията, но тая територия трябва да се проектира, да се по подходящ начин да се рекламира, за да може да привлечеме интерес и да дойдат инвеститори с своите пари, които биха открили нови работни места.
Също една такава територия е старото, така нареченото нов център, старо военно училище. Така или иначе, общината има нужда от определен тип сгради, от едно площадно пространство за общоградски мероприятия, озеленяване, спорт, рекреация. Но има един терен, който общината трябва по подходящ начин да го проектира, планира и да го пусне, да го рекламира и да търси бъдещи инвеститори, които биха проявили интерес и биха инвестирали в района на Старо военно училище, биха купили този терен и части от този терен. Голям проблем в нашата страна е голямата администрация. Как стоят нещата във вашия град? Как си сътрудничат кмети, общински съветници? Per noi uno dei problemi del potere politico locale è l'amministrazione che è troppo grande. Questa è la prima domanda e la seconda, come collaborano in Italia il sindaco e il consiglio comunale? Allora, noi siamo nell'Italia del Nord dove da sempre le amministrazioni sono molto piccole, quindi anche come dipendenti abbiamo pochi dipendenti rispetto alla media nazionale. Ние в Северна Италия от край време сме оптимизирали въпроса за администрацията и сравнено с цяла Италия, в общи линии има много малко административен персонал в общината. Però è importante nel rapporto con la macchina amministrativa avere obiettivi chiari da trasmettere ai dipendenti. И в този смисъл за нас е много важно да насочваме в точната посока нашите служители. In modo che i dipendenti si assumono la responsabilità di capire gli obiettivi e di correre verso un risultato. В смисъл такъв да нашите служители да разбират ясно за какъв е ангажимент им, в този смисъл да поемат отговорност и да могат да бъдат ефикасни за гражданите. А какъв е бюджетът и стигат ли парите ви? Il budget del comune se le bastano i soldi. Sì, li facciamo bastare. Noi abbiamo un budget di circa 2,5 milioni di euro annui. Да, опитваме се да не стигат. Ние имаме бюджет от 2,5 милиона евро. Però l'obiettivo è quello di tassare meno e usare meglio i soldi. Но нашата цел е да намаляваме максимално данъците и да използваме максимално ефективно средствата, които събираме от гражданите си. Quindi mi aspetto che è il mio auspicio che anche qui a Veliko Tarnovo meno tasse usate meglio e sono sicuro che sarà così. Аз смятам, че в тази връзка разхищението т.е. намаляването на данъците, които биват използвани максимално ефикасно, ще може да позволи разхищението да не съществува в общината. Към финала на нашия разговор имам един въпрос към архитект Георгиев. С какво може да се дообогати визитната картичка на Велико Търново, така че да бъде по-привлекателен град за младите хора? Град Велико Търново е уникален град. Едва ли има в световен мащаб такъв град. Нали, всеки търновец би трябвало да се гордее, че живее в такъв град. Значи, ценното на нашия град, това е старата част. Това е уникално стъна на нашия град, не новите квартали. Трябва да намерим механизъм, така че да съхраним тая стара част, защото виждате плачевното състояние, как сградите се рушат. Същевременно, за да привлечем младите хора, ние трябва да подадем ръка на дребния и средния бизнес. Нали, пак казвам, свързан с туризма. Смятам, че там има поле така за изява и за подпомагане точно на бедния, на средния бизнес, свързан с туризма. Лесно ли е да си кмет в 21 век? È facile essere un sindaco nel XXI secolo? È difficilissimo. Изключително трудно е. Le aspettative sono altissime e spesso e volentieri qualsiasi cosa fai non basta mai. Очакванията са огромни и много често каквото и да направите, това не е достатъчно за гражданите. Какво ще посъветвате архитект Георгиев за финал? Un consiglio per
pensare un piano regolatore di Veliko Tarnovo che dia la spinta al paese, dia l'abbrivio, cioè la partenza che serve a Veliko Tarnovo per diventare una parte essenziale di un'Unione Europea sempre più allargata anche all'est. Ще му пожелая да завърши тази инициатива за общия устройствен план на Велико Търново, това, което е поел той, което ще доведе до един тласък на развитието на Велико Търново и неговото вписване в европейските, в днешна Европа. Благодаря ви много за това гостуване с този разговор. Уважаеми зрители, в студиото на Прозорец към деня бяха кметът на курортното италианско градче Санто Мобоно ди Терме господин Паоло Долчи и кандидатът за общински съветник от листата на Българската демократична общност архитект Николай Георгиев. За превода ни помогна господин Йордан Василев.